Остани, за да разбереш какъв ще бъде за теб май месец. Зодия Стрелец. Да видим какво идва. През май идва тук нещо пред теб, някаква истина ще дойде, нещо ще се изясни, разговор или някакво осъзнаване, след което ще има движение напред, ще се отдалечиш от нещо, което вече не ти носи нищо. Ще действаш, ще вземеш нещата в свои ръце, няма да чакаш, ще действаш. И за теб започва едно развитие. Ще започва нещо да расте и да се подрежда в твоя полза. Да видим сега и послание от Вселената. Вселената ти казва, че има болка, която още държиш в себе си и е дошло време да я пуснеш. Да видим едно любовно послание. При теб има едно недоволство. Нещо не получаваш така, както трябва. Нещо не те прави щастлив.